Добър ден! Филчевото КТБ ли е? Да. И кога ще го изпере Филчев в КТБ-то? Не знам. И не го ли пита аз, Цацаров нали са перачки? Казвай какво има. Обядче ще искаш ли? Ще искам, ама такова. Две яйца да ми свариш. Ми ще видя. Цацаров изпрали бате Шиши в Щатите. Да. Ау, и кога ще ма вземат на работа в Газманки? Всеки момент. Вей, да се пригласям, давай я гъщеризона. Въди и ще заминаш на 4-ти километър. На 4-ти километър. Бате Шиши е американски бизнесмен на 4-ти километър. А? Там речи, че ще да води. На 4-ти не щем. Корвата зорница да води на 4-ти. Ама той ще ти те определил. Не, мерси. Аз прания американски бизнес искам. Добре. Сега до тук тъй. Тук нататък. Тъй, Чета във вестника. Слушай ма. слушам те. Чета във вестника. Сега на 6-тия задушница трябва този директорът на гробищни паркови завести всички да идат да се почистят гробови. Вземи... От второ още не са ми върнали Волото. Казаха, че е в перфектно състояние. Като го върнат, отиваме стринки. Ти имаш и кракомобил и много добре работи кракомобилът ти и върви. Срамота е. Срамота и резил. За баща си. Ама те иде, тати даде на Шиши и Мане в Щатите, пък аз го духам. Еми ще го духаш. Върви на гробищата да почистиш трева. И тати оде има и Мане в Щатите, като не е водил там. Слушай, ма бе. Слушам те. Слушай. И след той ще вземем раундап и ще направим... Лиле, ти че измориш всичко мастринки, не дей тема. Понеже Ще докараш Леонардо Ди Каприо до фалит. слушай какво ще ти кажа. Слушам те. Сега ще вземеш ножката и ще идиш да урежеш тревата и след това ще идем. Добре, айде. Така. Ай. Айде.